Здравейте хора, аз съм Печката и добре дошли в първото ми видео. В това видео ще правим тренировка за един футболист. Както може да видите, съм на игрището с топка и ще ви покажем тренировка. Първоначалното загряване е много важно. Правим същото, само че ръцете назад. Всяко упражнение го правим по 2 пъти. Следващото упражнение е след едно плуваме. Същото, само че назаде. Вдигаме краката. Същото, само че се обръщаме и го правим назаде. Също така може да направите и за загрявка 3 обиколки на цялото игрище с леко бягане. Време е за малко упражнение с топка. Малко болмастери. Така хора, сега ще ви покажа няколко упражнения, които трябва да упражнявате или вкъщи, или навънка на игрище. Зигзаг. Настъпване на топка. Старайте се да го правите бързо. Бразил данс. И така хора, сега ще направим малко дрибъл с топката. Нормален дрибъл. С десен крак и след това с ляв. Ролка. Упражнение както при болмастерия, ама с дрибъл. Добре хора, сега може да направим малко така удари за точност. Така хора, това ще е нещо като удар, ама се правите да я биете по земя и да оцелите вратата, защото и това трябва да го упражнявате много, защото ако имате например някакъв фал и трябва ви, нали, точно трябва да насочите топка, например, в някой ъгъл, за да вкарате. И затова се упражнявайте много на това упражнение. Но много трябва да се упражнявате, наистина. Ще го демонстрирам още един път. Хора, това беше най-важното упражнение. Продължайте да тренирате това упражнение. Сега отиваме към последното упражнение и това са свободни удари, ама трябва от тази позиция. Хора, може да видите вратата и идвате на този дъч, слагате топката тук, така. Така трябва да ви е позицията. Това са местата. И сега трябва да биете нещо като фал. Така с ляв крак, И сега ще ви го демонстрирам. Така, мисля, че ме разбрахте хора. Правите тази позиция от дясната страна и от лявата страна и биете с противоположния крак.
И се пробвате с финеска някъде към скобата да вкарате. И да, хора, точно това е. И така, хора, надявам се тренировката да ви е харесала и да ви е помогнала. Това ще бъде тази тренировка. Надявам се да ви е харесала, както казах. Абонирайте се за канала и от мене, чао! Абонирай се!